Здравейте, приятели! Мощна компания днес в студиото на Laptop.bg. Това е Asus G55, моделите от геймърската серия на Asus. Така да се каже, най-производителната серия в портфолиото на Asus. G55 е 15,6-инчов вариант, а G75 обозначава 17-инчовата версия, която е идентична като външен вид, с изключение, разбира се, на по-големият 17-инчов дисплей. Какво обаче ни предлага тази серия? Естествено, когато говорим за геймъри, дори можем да видим подзаглавието или така да се каже логото на тази серия, което гласи Republic of Gamers или Геймърската република. Ако се чувствате гражданин на тази република, това видео е за вас. Останете с нас следващите минути, за да видим какво предлагат тези лаптопи. Дизайнът на машините от серията е вдъхновен от дизайна на легендарния F-117 стелт изтребител. Това обаче не е чак толкова важно. По-важното е, че въпреки че имаме една геймърска машина с атрактивен дизайн, той никак не е натрапчив, доста изчистен, доста стилен, така че определено качествено и атрактивно направен. Имаме обаче доста високо тегло, солиден лаптоп, но ако искате да го пренасете, особено с зарядното устройство, ще трябва около 5 кг да приемете като тегло, което ще носите със себе си. Разбира се, предвид мощния хардуер и качествената конструкция, това е допустимо до някъде. 15,6-инчовият, както ви казах, екран има страхотната Full HD резолюция 1920x1080 пиксела, като характерно за тези модели, че имат матов екран с подсилена яркост и глина виждане, така че максимално комфортно да играете, без отблясъци да разсейват играта ви. От друга страна пък да не бъдете лишени от качествен образ, когато играете. Много приятно впечатлени сме от клавиатурата и тъчпада. Клавиатурата има подсветка и фабрична кирилизация, което означава, че подсветката обхваща и кирилизираните букви. Освен това, много удобен и чувствителен тъчпад, който позволява наистина прецизно да работите, ако, разбира се, решите да го използвате, тъй като знаете, за игра най-добре да използвате качествена мишка. Всеки един гражданин на геймърската република обаче знае, че всичко това е само външност. Един геймърски лаптоп трябва да има много мощен хардуер, затова, разбира се, от Asus са се погрижили да снабдят тези лаптопи с новата Intel Ivy Bridge платформа като процесори, плюс 6-то поколение видеокарти от Nvidia, които предлагат до над 2 GB DDR5 памет с изключителна производителност, в комбинация с твърди дискове, не просто въртящи се на висока скорост, но и такива, които са комбинирани с SSD. Плюс това е помислено и за охлаждането, което се осигурява от два различни вентилатора, единият за процесора, другия за графичния процесор. Те работят независимо един от друг, могат да работят с различни скорости на въртене, така че да щадят енергопотреблението на системата и, разбира се, да са по-тихи. Въпреки това обаче, малко по-шумно и рязко се включват вентилаторите. Това е нещо, с което ще трябва да свикнете, ако искате да използвате този Asus G55, който определено си заслужава. Портовете му също са на ниво. Имаме няколко USB 3.0 порта, имаме цифрови видео и аудио изходи. Разполагаме с четец за карти памет, разбира се, и оптично устройство. Това е подчертано геймърска машина, която препоръчваме на всички почитатели на компютърните игри. Намира се в сравнително високия ценови клас, но все пак е по-достъпна геймърска машина от повечето такива на пазара. Заповядайте на Laptop.bg, за да прочетете повече за модела, или на news.laptop.bg, където ще прочетете пълното ни ревю и тестовете, сред които има дори тестове на 32 GB конфигурация. Чао, до следващото ни видео!